Здравейте! Днес ще се опитам да ви покажа как по най-лесен и бърз начин може да се регистрирате на платформата на Findly.bg. За целта влизаме на страницата на Findly, където най-горе вдясно ще откриете бутона регистрация. След натискането му е необходимо да попълните формата. Паролата трябва да бъде висококачествена, т.е. изиска се един малък и поне един допълнителен символ. След което натиснете бутона регистрация. След успешна регистрация, вашият профил е вече логнат в системата и вие имате достъп до него. Благодаря ви.